Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще си поговорим отново за Contact Form 7 и по-конкретно как можем да предпазим контактната форма от изпращане на спам към посочен от вас имейл адрес. Спамът е изключително голям проблем и в този видеоурок ще ви представя няколко ефективни начина, които могат да ви бъдат от полза, самостоятелно или комбинирани. Вие вече сами ще прецените за вас кое най-добре работи. Споделете в коментарите кое е средство, което ви е помогнало най-много. За мен ще бъде изключително голяма полза да получа обратна връзка за този видеоурок. Преди това, обаче бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови и безплатни видеоуроци, както и да развивам OptiBG като блог, където пиша по всякакви други теми, не само за WordPress. Благодаря ви изключително много за подкрепата и не забравяйте да кликнете на камбанката, за да не пропускате нито един от бъдещите видеоуроци. А сега нека да започнем с първото средство, което е изключително ефективно. Това е Akismet. Akismet е може би най-добрият плъген за борба с спама в WordPress. Има безплатна версия, която доколкото знам е налична само единствено за такива уебсайтове, които не генерират печалба, така наречените non-profit уебсайтс. И също така има и платена версия с минимална месечна такса за бизнес уебсайтове. Разгледайте Akismet и ако успеете да се здобиете с ключ за него и го приложите, това само по себе си би могло да реши всички ваши проблеми, свързани с спам. Ако обаче поради някаква причина Akismet не е достатъчно надежна защита, тогава продължите с този видеоурок и вижте какво друго може да направите. Следващото средство, което също не мога в момент да демонстрирам, защото в предния видеоурок споменах, че е по-сложно и отнема известни настройки, е ReCAPTCHA. Но ReCAPTCHA сама по себе си е препоръчения метод за CAPTCHA защита от самите създатели на Contact Form 7. Затова ако имате възможност, интегрирайте ReCAPTCHA и по този начин ще защитите допълнително контактната форма от изпращане на спам чрез нея. Също така искам да обърна внимание, че за целите на тези видеоуроци използвам Really Simple CAPTCHA, която независимо, че се води с изминал срок на годност, ако мога така да използвам тези думи, въпреки това тя е изключително ефикасна CAPTCHA и аз мисля, че дори за продуктивни сайтове би могла да бъде използвана за кратко, но може да осигури нужната защита. Въпреки това ReCAPTCHA безспорно е най-добрият метод, който може да използвате за CAPTCHA. Това го споменах в предния видеоурок, повтарям го, защото наистина е важно. След като изяснихме това, нека да преминем към следващите начини, които могат да бъдат от полза за защита на вашата контактна форма. В случая ще се върна на контактната форма, която създадох в предния видеоурок, но в случая аз съм приложил шорткодовете от Material Design плъгина с цел да постигнем съвременния дизайн, който виждате тук. В тази контактна форма обаче има няколко нови момента. Първите два, или по-точно първите три от тях, са вградена функционалност на самата Contact Form 7 и би било изключително голяма грешка да не ги използвате. Затова започвам с първото нещо, което може да направите. Полето Text Area. Полето за текст. В това поле посетители трябва да отправят своето запитване, т.е. то съдържа текста на самото запитване. Направете го задължително. По подразбиране, в миналия видеоурок видяхте, че плъгинът го предоставя като незадължително поле, но аз ви съветвам, направете го задължително. По този начин най-малкото ще принудите спам ботовете да го попълнят. След което изпишете следните текстове след наименуванието на полето. Min length и max length. Какво означават тези две полета? Те са съкръщения от минимална дължина и максимална дължина. Минималната дължина в случая е 20 символа, максималната дължина е 500 символа. Вие може да променяте тези стойности в зависимост от спам съобщенията, които получавате. Просто ги наблюдавайте, анализирайте и въз основа на тяхното съдържание може да при какви дължини може да включите тук. Това също е вградена функционалност, за съжаление не е налична от полето за текст, като се кликне да се добави. Трябва да го изпишете ръчно. Затова задържам мишката, за да видите какъв точно е синтаксиса. Приложете го, няма да съжалявате. Това беше второто нещо, което е вградено в самата контактна форма. Третото нещо идва от бутона Викторина. Този бутон, сега ще кликна на него, за да видите как изглежда прозорец с добавянето му, ви дава право в ето това поле да зададете въпроси, разделени с ето този символ, вертикалната черта, наречена още Pipe. Самия въпрос, Pipe, отговора. И на всеки ред може да задавате такива двойки от въпроси и отговори.
Ако зададете повече от една двойка, това означава, че контактната форма всеки път ще показва една от възможностите. В случая аз съм въвел една единствена възможност и тя е столицата на България с верния отговор, разбира се, София. Не е ли въведено това нещо, контактната форма не може да бъде изпратена. Разбира се, вие трябва да задавате много по-сложни въпроси от тези. Опитайте с нещо, което наистина би могло да затрудни някой спамбот, но ще бъда откровен с вас. Каквото и да приложите като стратегия, най-вероятно няма да успеете да се предпазите само единствено с тази функционалност. Но като добавка, тя може да бъде от полза. Затова я използвайте. В крайна сметка тя не натоварва по никакъв начин WordPress инсталация, защото вече е част от самия Contact Form 7. И стигаме до следващото място, Honeypot, което се активизира с този бутон. Това е допълнителен плагин, който сега ще ви демонстрирам как се инсталира. Отиваме на добавяне още. Започваме да изписваме Honeypot Contact Form 7. И решението, което съм инсталирал, е ето това. Инсталирате го и го активирате, след което рефрешвате редакцията на контактните форми, ако сте в момента на тях, или просто посещавате контактни форми и избирате контактна форма, която искате да редактирате, и Honeypot бутона ще бъде наличен. Кликайки на него може да получите ето този прозорец, който виждате тук. Единственото, което е важно, този текст Honeypot отгоре да бъде преименуван с нещо друго, без значение какво е то, защото ботовете могат да разпознаят, че това е Honeypot. Примерно, тук ви дават възможност да напишете имейл, уебсайт или нещо друго. В моят случай аз използвам текста за acceptance, който ви е познат от предния видеоурок от бутона приемане, но това реално погледнато не е чекбокс за приемане, това е нещо, което лъже ботовете, че трябва да бъде попълнено. Ботовете ще го видят, защото той е част от кода, посетителите не. Бота ще го попълни, което само по себе си няма да му позволи да изпрати спам. И за да демонстрирам това, обръщам внимание. Honeypot плагина е шорткода за него, се намира в момента между викторината и бутона изпращане. Както виждате, между викторината и бутона изпращане няма нищо. Като посетители ние няма да видим функционалността на Honeypot, но ботовете ще я видят и ще се възползват от нея, което би трябвало да ги възпре да изпратят спам съобщения. Последното нещо, което може да направите, се крие в самата функционалност на WordPress. Отиваме на настройки и избираме дискусия. Тук най-отдолу имаме черен списък за коментари. Всяка дума или фраза, която поставяте, важно е да бъдат по една дума наред или по една фраза наред. Та, всяко нещо, което включите тук, освен че няма да се покаже в обикновена форма за коментари, също така няма да се изпрати като имейл, защото Contact Form 7 разчита на тази вградена функционалност в WordPress. В случая аз съм написал страхотни столове. Нека да приемем, че имате някакъв спам бот, който непрекъснато ви изпраща съобщения с продажба и оферти за страхотни столове. На вас ви е писнало да получавате оферти за страхотни столове и просто вкарвате страхотни столове в черния списък. Вече този спамер не би трябвало да има възможност да ви изпрати какъвто и да е спам. Нека сега да видим това как ще се случи на практика. Отново ще използвам Mailinator. Кутията е същата както предния видеоурок. contactform.mailinator.com и кутията в момента е празна. Нека сега да въведа моето име, да въведа имейл. Ще оставя текста за питване, в неговото съдържание обаче ще въведа нещо кратко, в случая 2.0, което са два символа, за да видите грешката, която ще последвам, макар че тя е видимо още сега. Material Design цвети полето в червен цвят, което означава, че той е с много малък брой символи. Ще го получим и като грешка накрая, ще демонстрирам. Сега тук ще въведа, всъщност не, за целите няма да въвеждам това. А тук на столицата на България ще въведа Пловдив. Примерно. Поздрави към всички пловдивчани. Кликваме на изпращане. Отговорът на теста беше неправилен. Тук трябваше да въведем София. Не сме кликнали на тази отметка. Кодът е грешен и полето е прекалено кратко. Останалите полета пасват на нашите цели. Затова сега ще въведа нещо, което отговаря на дължината. Ще въведа запитване няколко пъти. След което някъде ще въведа думичката столове.
Независимо, че фразата е страхотни столове, аз ще пробвам само с столове. Сега ще въведа кода на кепчета. Ще попълня всичко останало да е коректно. И ще кликна на изпращане. Съобщението беше изпратено успешно. И ние го виждаме тук. Сега ще го изтрием. Това означава, че някъде фразата трябва да присъства. Затова нека сега да направим следното нещо. Отново ще копираме максимално, но този път ще напишем цялата фраза. Страхотни столове. И така, кликваме на изпращане, понеже фразата е налична, а и също така, понеже сме пропуснали да въведем полета горе, имейла не е изпратена. Затова коригираме тази грешка. Кликваме на изпращане. Както виждате, този път няма никакви проблеми с полетата. Нямаше проблеми за кепчета. Отговор на викторината беше правилен, но възникна грешка за изпращане на съобщението. Защо? Защото имаме фразата страхотни столове. Тази фраза може да бъде и в субжекта, може да бъде и в самия текст. Това само по себе си, както виждате, е една много добра защита. Нека сега все пак да изпратим едно нормално съобщение, което да пристигне безпроблемно в пощенската кутия в Mailinator, за да се уверим, че Honeypot плагинът, който пак напълно неговата функционалност се намира ето тук, но е видима само за бутовете, няма да възпрепятства употребата на контактната форма от човешките посетители, които имат желание и цел да изпратят реално запитване, а не просто спам. Затова въвеждаме някакви реални данни. Оставяме текста на субжекта този. Тук ще копирам текст, който няма да има проблем с дължината. Ще въведа кепчета. Ще отговоря на въпроса на викторината. Преди това приех общите условия и сега ще кликнем на изпращане. Тъй като не сме подали нищо, което нарушава валидациите на контактната форма, получихме съобщението, че нашето запитване е изпратено безпроблемно. И в Mailinator то пристигна. Отваряме го и виждаме неговото съдържание. С това на практика този видеоурок приключва, приятели. Ако имате каквито и да е въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините през тази страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, Градено в блога или в Facebook групата за видеоуроци. Линк към нея има в описанието на видеоурока, ако гледате в YouTube. В тази група си говорим за всичко свързано с WordPress, решаваме проблеми заедно и можете по всяко време да ми давате идеи за бъдещи видеоуроци. Това е идеално и много полезно за мен, защото по този начин знам как да развивам канала, за да бъде полезен на вас, моите зрители. Благодаря ви изключително много, приятели, и до нови срещи!